В емисията ще видите. Еврокомисарят по въпросите на съседството и разширяването Оливер Вархой е в България. Санкциите срещу Русия блокират продажбите на руски имоти по морето. Илон Мъск си купи и социалната мрежа Twitter. Добър вечер на 26 април. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Еврокомисарят по въпросите на съседството и разширяването Оливер Вархей е на посещение в България. Това съобщиха от представителството на Европейската комисия в България. Комисар Вархей идва за участие във форума Европейския съюз среща Балканите, поуката от Украина, европейското разширяване, защита от войната. Този форум събира в София политици от Европа и други високопоставени личности. В програмата на еврокомисаря е да обсъди с властите в София европейската перспектива на страните от Западните Балкани. Това беше водеща тема и при посещението му в София в края на март. Премиерът Кирил Петков вече отрече да е договорено България да вдигне ветото за начало на преговори за еврочленство на Скопие до юни месец. В края на март на среща с Оливер Вархей в София президентът Румен Радев заяви, че е само реален напредък в диалога с България и изпълнението на копенхагенските критерии за членство в Европейския съюз могат да предвижат напред процеса на европейска интеграция за югозападната ни съседка. София очаква конкретни стъпки от Скопие при предоставянето на конституционни гаранции за реалното спазване на правата на македонските българи, преустановяване на езика на омразата към България и българите, както и съхраняване на българското културно и историческо наследство на територията на Република Северна Македония. Българските домакинства и компании ще усетят затягането на паричната политика в еврозоната, заяви управляващият директор на Международният валутен фонд Кристалина Георгиева. Според нея, българската икономика се е възстановила миналата година, въпреки политическата несигурност в страната тогава, но близостта с военният конфликт ще има последици и у нас. Тази година страната ни ще отбележи икономически растеж от 3%, прогнозира Кристалина Георгиева, като посочи, че инфлацията е сериозен проблем както у нас, така и в глобален мащаб. За да се укроти, трябва да се анализират причините за нея, първата от които е продължаващата несигурност около пандемията. Вторият фактор е войната. Тя води до високи цени на енергоносителите, високи цени на храните, високи цени на металите и дава тласък на инфлацията, който е особено опасен, защото има непредсказуемост. Никой не може да каже кога ще свърши тази война, заяви управляващия директор на Международния валутен фонд. Войната дава тласък на инфлацията. Когато паричната политика в еврозоната тръгне към затягане, това затягане ще се усети от домакинствата и бизнеса и в България. Помолена да коментира доколко е възможна стагфлация в определени държави, Кристалина Георгиева заяви, за страните, които все още не са се възстановили напълно икономически от пандемията и имат сериозен проблем като вносители на суровини и вносители на храни, за тези страни се появява голяма опасност от стагнация, нисък растеж, висока инфлация. Превозвачите излизат на протест. Изпълнителният директор на Съюза на международните превозвачи Йордан Рабаджиев каза, че колегите му са поставили 3 искания пред управляващите и изтъкна, че ако те бъдат приети, цената на бензините ще падне между 43 и 50 стотинки. Нашите искания са свързани с различни теми, като първата и най-важната са горивата. Вече 2 месеца настояваме за мерки по отношение на цените им. Първата точка е свързана с биодобавката. Апелираме за 6-месечен период, в който тя да не се влага в горивото, което ще доведе до намаляване на цената на колонките с около 10 стотинки на литър, заяви Йордан Рабаджиев.
Настояваме да се преразгледа и акциза, който плащат всички българи, зареждащи горива. Факт е, че у нас този данък е най-ниския, разрешен от Европейската комисия. Но на целия континент вече държавите предприеха мерки, за да облекчат транспортния бизнес. Навсякъде намаляват акциза, подчерта още Йордан Арабаджиев от Съюза на международните превозвачи. Санкциите срещу Русия блокират продажбите на имоти по морето. Дълги години руснаците бяха основните купувачи на жилища в морските ни курорти. Много от тях прекарваха отпуските и лятната си почивка в България, а имотите им излизаха изгодно предвид добрите им доходи. Това обясни бургаският брокер Ирина Генова. През последните 2-3 години руските граждани масово започнаха да продават апартаментите си по Черноморието заради невъзможността да обслужват кредитите си в евро, тъй като след избухването на войната в Украина и последвалите санкции срещу Русия, имотните сделки са буквално блокирани. Това прави невъзможно купувачите да направят превод към руска банка. В по-редки случаи руски граждани имат сметка в българска банка, но след санкциите се оказва, че те могат да разполагат със средствата си, но не и да получават входящи преводи. Тоест, те не могат да получат парите от продажбата на имота си. В същото време разплащането в брой за суми над 10 000 лева е законово нарушение. Както знаем, имаше доста накупени апартаменти в Поморие. Там има руски квартал. И през годините, откакто е COVID-кризата, тъй като те не могат да посещават имотите си, решиха да ги продават. Продаваха ги, но във връзка с войната в Украина вече са им запорирани сметките и те или ги държат при продажба при доверен човек тук, или са ги замразили. От друга страна има руски граждани, които искат да купят имоти. При мен поне има запитвания, идваха руски граждани от Санкт-Петербург, които продават там апартамент и искат да купят тук 3 имота. Но остават парите им блокирани в сметката и в момента изчакват да се реши положението с войната и да могат да осъществят плановете си. Още по-трудно, бавно и сложно е изпращането на необходимите документи на руските собственици, намерили купувач за имота си, с което сделките да бъдат подготвени. В момента купувачите на имоти са основно и предимно българи, които искат да вложат спестяванията си в недвижимости, вместо да ги държат без лихва в банките и при галопиращата инфлация. Братята Валери и Олег Еличови с нова премиера. Техният спектакъл «Жените в Народното събрание» по комедии на Аристофан ще бъде представен на 5 май в залата на НХК. Втората премиера предстои на 13 май. Спектакълът е поредният проект на младежката театрална трупа «Валери и приятели». 20 млади актьори играят на сцената с древногръцки хор, оригинални костюми, сценография и хореография. В нас е останало от много време желанието да предложим на младежите да се запознаят с този вид театър, с този вид драматургия, защото е 24 век останал. Текстът е адаптация на Валерия Личов, който освен популярен и обичан актьор, е и талантлив поет и се е справил блестящо с поетичната компилация. И сега решихме този път да пробваме нещо, да участват всички, цялата трупа, ако може през цялото време да са на сцената. А да. Те са колко? 20 деца са в момента, от които 13 момичета и 7 момчета. И трябва всички да играят. И аз седнах, прочетох всички отново пиеси на Аристофан и викам, трябва да измислим пиеса. Явно ще трябва да е нова пиеса. По Аристофан. И взехме Лизистрата и Жените в Народното събрание. В Лизистрата, нали, Лизистрата е главната героиня. В Жените в Народното събрание Праксагора. И си помислих, не може ли тия двете заедно да се обединят? Постановката е поредният ни проект в нашия уникален стил. Надяваме се да участваме в няколко фестивала и да спечелим още награди в колекцията си, посочи режисьорът и актьор Олег Еличов. Община Бургас осигури част от финансирането на проекта, но младите таланти разчитат на подкрепата на още спонсори, за да могат да продължат да правят театър.
Театралната трупа е към Народно читалище Асен Златаров, Бургас. Илон Мъск ще си купи социалната мрежа Twitter за 44 милиарда долара. Първоначално управителният съвет отхвърли офертата му. По-малко от две седмици след като управителният съвет на платформата отхвърли предложението на бизнесмена, сега прие офертата му и ще я предложи на гласуване сред акционерите. Мъск, който е и собственик на компанията за електрически автомобили Tesla и на SpaceX, която се занимава с разработка на космически транспортни средства, сега вече ще има и социална платформа. Той вече се обяви за редица промени в Twitter, сред които облекчаване на правилата за съдържание и борба с фалшивите профили. Поставеният под номер 2 в схемата Андрей Рублев от Русия спечели титлата на турнира по тенис на червени кортове в сръбската столица Белград с награден фонд 600 000 евро. На финала Рублев победи на финала водача в световната ранглиста Новак Джокович от Сърбия. Нашата колежка от спортната ни рубрика Есмера Ибрям успя да наблюдава срещите в сръбската столица Белград отблизо. Само на метри от световния номер 1 бургазлийката Есмера Ибрям наблюдава играта на любимеца си Новак Джокович и се наслади на перфектната му игра. Въпреки загубата му от Андрей Рублев, да наблюдаваш тенисист с такава класа отблизо е неописуемо удоволствие, сподели Есмерай. Самият Рублев се обърна към Джокович. Ти продължаваш да си най-големият в този спорт. Много бих искал да играя като теб и да постигна твоите успехи. Двукратният шампион в надпреварата и поставен под номер 1 Джокович успя да се пребори в тайбрека на втория сет и да изравни резултата, но в третата част очевидно изпитваше физически проблеми и не успя да вземе нито един гейм. Съжалявам, че така завърших, извини се той. Знам, че всички искахте да спечеля турнира. Стигнах до финала, макар и трудно, но не успях. Честитя на Андрей новата титла, голям приятел на Сърбия и всичките обичаме. За мен е особено чувство да играя пред вас в моя роден град, каза Джокович на публиката след мача. Ед Ширан пусна новия си клип към песента «To Step», който е заснет в Украина. Британският певец е бил в столицата Киев само дни преди началото на войната. Ширан представи новото видео и обяви в началото на музикалния видеоклип, че ще дари средствата от него на благотворителни организации, които подпомагат украинските бежанци. In my eyes that it was taking over. I guess I was just blind and caught up in the moment. You know you take all of my stress right down. Help me get it off my chest and out into the ether with the rest of this mess that just keeps us depressed. We forget that we're here right now. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.